Аз съм Бомбончо и днес ще ви покажа моята къща, малко по-различно, както този път я помните. Бомбончо и неговата хаус. Това е някакъв тук като затвор, рецептата както винаги. Тук отгоре малко съм вентилил така разни. Сега ще ви покажа как да си подобрите тези оръжия, тези лъковерантски неща и да си подобрите тези така. Значи тук имате това, натиснете и си избирате какво да го подобрявате. Аз например избирам това. И всичко до 10 избирате. Така всичко до 10. И след това натискате Make. Бърботва ви го и сте готови. И на всеки оръжие може да направите така. Ето как ми прилича отгоре къщата. Чакайте, аз мога да сейвайвър. Така, отгоре както знаете, винаги го праткам. Дано да ви е харесала къщата, гласувайте ако ви е харесала. Ако искате повече информация от мене, скайпа ще съм го написал долу при коментарите, за да видите и да ми напишете скайпа да ви обясня нещо, ако не знаете. Довиждане!